Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да висите всеки ден. И тъй като проверих, защото ми стана интересно и отдавна не съм проверявал, хората, които не са се абонирали за канала, но гледат са цели 44%. Това са средно към 80 000 човека на ден, които минават през канала ми, гледат и не са се абонирали. Така че ако не сте абонат и гледате от телефон, точно под лайк бутончето, малко по-вдясно, има едно бутонче за абониране. Може да го натиснете. Като разбира се, и ако не сте се записали за раздаването на ето такава мишка, това е едно от условията. Също така повече информация за самото раздаване ще оставя долу в описанието, как да се запишете на 100%. И разбира се, ако искате да ползвате отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. И да не забравите, че днес е голямото състезание в ролплей, така че ще съм наживо в 20.00 във Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Съществуват повече цифри, отколкото неща за броене. Всеки има микроволнова и все още не съм виждал реклами за микроволнова. Въпросителният знак прилича на ухо, което слуша и чака отговор на въпроса. Компютърът е единственото нещо, което замръзва, когато прегрее. Къде започва вятъра? Никога не купуваш водата. Просто я наемаш, изпиваш я, връщаш я, почистват я и я продават пак. Това е гадно. В главата ти има фиксирана сила на звука. Не можеш да го усилиш или намалиш. Защо мокрите дрехи са по-тъмни, след като водата няма цвят? Колкото повече устаряваш, плаченето става все по-рядко, но за все по-сериозни неща. Хората с протези на краката могат да регулират височината си. Чорапчи! Чорапчи! Това накрая беше топ. Има микроволнова и... А за микроволновите печки съм напълно за. Никъде не съм виждал реклама за тях. Ама всеки знае, че има нужда от тях. Аз наистина съм много шокирана до каква степен са заблудени мъжете. Нека обясня. Толкова много ми е омръзнало от коментари, които са като: ти си толкова различна, без грим, слънчица, това е целта! Ако прекарвах толкова време и давах толкова пари да се гримирам, за да изглеждам по същия начин след това, аз щях да съм безкрайно разочарована. После мъжете сме лъгали. Ти ако си до такава степен заблуден, че си мислиш, че аз се събуждам с розови клепачи, мисля, че това си е лично твой проблем, душице. Да. Що се гримираш? Ти си толкова по-хубава без грим. Със същия успех можеш да отидеш до някой човек, който просто си рисува и да си като: защо рисуваш? Този лист беше толкова по-хубав, празен. Бах ти сравнението, добре, това ми казва. Просто наистина ми чупи главата, как не може да поберете, че аз това не го правя за вас. Това ми е хобби, аз обичам да го правя същото като рисуване, е просто лицето ми е моето платно. Изти си коментара, Георги, ще дойда да гримирам и теб, спинка и спокойно. Добре. И него сте го гримират, ясно. Ома да, те ми отима, уи, уи. Аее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 ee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 
Рип. О, виждал ли си ми хапчетата в банята, на тях пише екстази? А, ебасан ти, хапчетата ти, виждал ли си дракона в банята случайно? Мамо? Ами така става, когато не си прибирате нещата. Ау! Деца, майка ви се прибира! Измерихте ли му температурата? Е, да, измерих! И какво показва? 40 сантиметра! Ама вие с какво мерите температура? Е, как с какво? С километър? Как с какво? Не сантиметър, а километър, ясно! Мамо, научих се да карам колело, мамо! О, така ли? Браво, детето! Айде! Защо го направи? Защото си на 18 години! Ти си на шибани 18 години! Писка ми всяка вечер да ми крадеш от тампоните! Еба си му умното усиновено дете! Често не боя, че не е видат! Мамо! Майко мила! Створът на хлор във вода се нарича хлорна вода.
Тя има силно дезинфекциращо действие. То се дължи на отделянето на атомен кислород. Разтворът на хлор в... Някой да ме убие, моля ви се. Ей, това съм го гледал в чужбина! Моля? Ама направи го на по-млад! Абсолютно също съм го виждал в чужбина. Бам! Аха, не взема от непознати. Full glass of orange juice. А, тука се вижда 100% на единия пръст има сламка, която води до устата му. What? What? Вижда се как гълта. I'll give you £100 if you can do that. How did you just do that? There is a hole underneath. Ah, my God. I don't get what you just done there. There's a hole underneath the cup. You always play any stupid. Ами ако спре да гледа в чашата, в него може и да разбере. But do it, do you know what? Can we do that again? I don't know how you done that. I want to work it out. Я да видим. I want to work it out. You ain't gonna work it out. If I work this out, you give me £100. I'll give you £100 if you work it out. Alright, go on. Yeah, £100. Go on. I'll give him £100. Go on. Oh no, you've done it. Ама той пак гледа чашата. Full glass of orange juice. Те магиозниците винаги правят така, че ти да си съсредоточен в нещо друго, така че когато правят самия номер, да не го гледате него и какво точно прави. Рекордът обаче за най-скъпа служебна кметска кола, купена за този мандат. От 2011 година насам в цялата страна държи Балчик и кмета Николай Ангелов. С луксозна ли може? Това е на турбо героя в миналия сезон. Вау, той се казва така. Дина за 150 000 лева. И естествено данъкоплатецът му я купува. За 150 000. Любопитни са и екстрите, които е поискал кмета Ангелов. 150 000 лева даде община Балчик за БМВ. Да. Служебно. Да. С общински пари. Да. Не е скъпо. Може би. Може би. Били са малко неморално. Да. Я да видим. Въобще не смятам, че е неморално. Не може ли си купите кола за 15-20 хиляди лева служебно? Защото... Както правят другите. Защото получих оферта от БМВ. Вие преди много сте, защото сам се спуснахте и казах, че сте имали оферта от БМВ. Да. Предварително. Да, когато пуснахме поръчката, БМВ ни казаха, че съществува дипломатическа програма на фирмата БМВ. Ама то съществува вие дипломат. Хайде, разбирам, за кмет на някой по-голям град, окей. Нещо против Балчик, ама аз не смятам, че е окей това нещо. Джука, с колко партньора според Илиан си била тайно след брака ви? 30! Джука, с колко партньора според Илиан? Понеже напоследък станаха много известни видеата от типа какво закусвах, сега ще ви покажа най-любимия ми сандвич ever, който даже няма хляб и е мега вкусно, мега здравословно, наяждаш се. Але, майко! Това са калории за един месец, бе! Хора, моля ви, помогнете. Нещо се случва с портфейла ми. Всеки път като го хвана и като го отворя и издава някакъв много странен звук. Чуйте! Стига, бе, пак ли ще харчиш? Да, ами... Някой да ви вземе портфейла според мен. Че скоро няма да остане нищо там. Мамо, мамо, може ли да спя в една приятелка? Не. Тинки-винки. Как са тръгнали, само няма да успеят. Здравейте, Судурчета. Сега ще ви докажа със сигурност, че гласът ми не е като на Преслава. Искам да слушате внимателно. Има ли в менюто ви водка с утеха? Двойно ми дайте за негова сметка. Всичко похарчих, една е цената. Не беше безплатна дори и тъгата. Наполовина сега съм пияна. Здравейте, Судурчета. Доста си приличат. Сега е момента за апартамента. Да. Сега е момента. Не е правило така. Сега е момента за апартамента. Now we style. Фики! Дали Фики ще направи раздаване на апартамент?
Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!